Казвам се Амелия. На 26 години и съм актриса. Като малка обичах да гледам филми и да се представям, че съм в главната роля. Затова постоянно репетирах пред огледалото. Бях влюбена в образите на другите. Исках да преживея емоциите, които изпитваха те. Исках да изпитам болка, тъга, страст, любов, отчаяние, надежда. Сякаш чувствата, които изпитвах, когато играех, ме изпълваха с живот. Веднъж мама ме заведе на театър. Помня, че гледах Хамлет, трагедия, отразяваща кристално сложната противоречивост на човешката душа. Монолога на Хамлет ме накара да се замисля за смисъла на живота и раздвоението на човешката личност. Обичах да мечтая, затова и обикнах театъра, защото театъра е място, където мечтите оживяват. Няколко дни след това видях обява за кастинг. Търсиха момиче за театрална пиеса, което да играе Офелия в постановката Хамлет. Помня само, че сърцето ми затоптя силно. За първи път знаех какво исках да правя. Исках да бъда актриса. Прибрах се вкъщи и изчетох всичко, което можеше да се намери за героинята Офелия. Бях психически и физически готова да отида и да разбия конкуренцията. Така и сторих. Бях на седмото небе от радост. Едва на 16 години, но вече бях готова да покоря света. Офелия беше голямо предизвикателство за мен. Нежна, покорна, обичаща и наивна жена. Образът й въплъщаващ идеята за погубена любов, за гибелта на човешката душа. Заслепена от любов към семейството си, навиждаща реалността. За разлика от нея, аз се стараех да гледам реално на нещата. Не исках да се привързвам твърде силно към персонажите, които играех, защото не исках да се превръщат в част от мен и да се загубя в тях. След успеха на Офелия се въплатих в пленителната и неповторима Жулиета. През този период Шекспир определено беше завладял професионалното ми поприще. Недълго след Жулиета ми предложиха роля и в киното. Бях на 19 години, когато представих кинодебюта си като актриса. Играех някаква алкохоличка, отчаяна от живота поради провалена любов. С тази роля получих предложения за участие в множество филмови и театрални постановки. Юбилейния си 20-ти рожден ден отпразнувах с колеги от големия бранш. Всички ме обичаха и се радваха на успеха ми. Чувствах се независима и успяла. Имах кариера, фенове, приятели, семейство и всички те много ме обичаха. Какво повече бих могла да искам от живота? А, да, любов. И тя не закъсня. На следващата година се снимах във високобюджетна продукция романтична комедия. Там се срещнах с бъдещия си партньор. Той беше много красив, висок и чаровен. Всичко, за което някога съм мечтала. Караше ме да се чувствам като принцеса. Филма се превърна в сензация. Бях на върха на професионалния си и личен живот. И точно, когато си мислех, че по-хубаво от това няма как да стане, получих покана за участие в интернационален филм. Дадоха ми главна роля. Психично болна жена, убила мъжа си заради изневяра. Тази роля ме превърна в една от най-търсените актриси на моето поколение. Напрежението беше голямо. Кастинги, снимки, премиери, партията, награди. Беше ми трудно да водя нормален живот. Постоянно бях забърквана в жълти новини. Всеки път, когато погледнах към някой мой екранен партньор, ме забъркваха в изневяра. Славата доведе до проблеми в личния ми живот.
С приятелят ми непрекъснато се карахме. Нещата не вървяха добре. Нямах дори секунда спокойствие. Всички ме обичаха и в същото време ме мразеха. Аз също бях започнала да мразя себе си. Веднъж случайно, докато разглеждах имейла си, попаднах на писмо от мой фен. В писмото той изразяваше неприязън към мен и разочарованието си от това, че ме познава, макар и никога да не ме беше срещал лично. Това, което прикова вниманието ми обаче, бяха последните му думи. Ти си жалко подобие на образите, които играеш. Жалко подобие на образите, които играя? Така ли беше наистина? Започнах да мразя себе си повече. Когато славата ми на киноактриса нарасна, спрях да играя в театъра. За сметка на това, приятелят ми се беше превърнал в преуспяващ театрален актьор. Веднъж успях да се освободя от снимки и отидох да го гледам на премиерата на театралната му постановка. Нямаше как да скрия вълнението си. Той беше повече от зашеметяващ. И тогава се появи тя. Русокоса, пленителна красавица, и го завладя със своя чар. По очите ми се изписа ревност. Идваше ми да я удуша. Знаех, че това е само една игра и нищо повече, но вътрешно усещах напрежение. Сетих се за начина, по който гледаше мен, а сега гледаше нея. Полудях. Изпищях с цяло гърло, провалих постановката и си тръгнах. Същата вечер, когато той се върна вкъщи, спорихме дълго. Разменихме си много обидни думи, а после той си тръгна. Завинаги. Изпитвах гняв, ярост, тъга, съсипах всичко вкъщи. Бях изгубена, някак празна, бях отчаяна от живота. Сипах си малко уиски, после още малко. Изпразних бутилката. Започнах да мисля за проваления си живот. Каква беше причината? Аз? Не. Всичко вървеше перфектно, докато приятелят ми не ме изостави. Той беше виновен. Трябваше да го убия. Взех ножа и се запътих към входната врата. Започнах да се скитам пияна по безлюдните и тъмни улици. Стигнах до театъра. Знаех, че на сутринта щеше да е там, на репетиции. Нощта отлетя като волна птица. На сутринта той се появи пред театъра. По-красив от всякога, с новата си приятелка под ръка. Гневът обзе здравият ми разум. Забих ножа в него. Убих го. Настана паника и аз побягнах. Но къде можех да се скрия? Не можех да избягам от себе си. А коя бях всъщност? Жалко подобие на образите, които играя. Алкохоличка, отчаяна от живота поради провалена любов. Психично болна жена, убила приятеля си заради изневяра. Замислих се за смисъла на живота и раздвоението на човешката личност. Хамлет. Колко прав е бил всъщност? Да бъдеш или да не бъдеш? Това е въпрос. Дали е по-достойно за душата да понесеш към шиците стрелите на бясната съдба, или да се опълчиш сам срещу море от мъки и да им сложиш край?